Моята година за изпълнение на желанията, нашия предновогодишен традиционен курс, започва на 22 декември. Какво ще правим на него? В рамките на 6 срещи ние ще поставим началото на по-успешната 26-та година, ще заредим нашата книга на желанията, ще говорим за това как рода може да ни помогне да получим повече пари, възможности и любов. Също така, различното тази година ще бъде, че този курс ще е благотворителен. Какво означава това? Всеки, който иска да вземе участие, може да подкрепи благотворителна кауза по свой избор. Не е задължително да бъде с голяма сума. И 20 и 50 лева са достатъчни. И да ми изпрати копия от бележката, с която е платил, или пък снимка на направеното дарение. Аз ще го включа в възможността да направим една по-щастлива година заедно.